Имало и вечери, където съм лягал и гладен да спа. Употребявал съм всякакви неща. Бил съм на всякакви места, с всякакви хора. Дали са били добри или лоши, не съм гледал. Гледал съм мой интерес, но не на моите родители. Много е тежко това нещо. Голяма катастрофа беше. Аз казах, Бог не е религия и никога не е бил, а Бог е избор и вечен живот. Здравейте, вие сте с подкаста Божието сърце, младежки истории. Аз съм вашата водеща Даяна и в този подкаст ще говорим за това как Божието сърце топти за всички нас и как съдби се променят. Здрасти, Миро! Радвам се, че си тук, че си взел време да ни отговориш на някои въпроси, които имаме и да ни покажеш как Бог е променил живота ти. Здрасти! Да, ще ви кажа как Бог е променил живота ми. Благодаря за поканата. Слава на Бога! Слава на Бога! Добре, нека да започнем, тъй като нашите зрители още не те познават. Така. Моля, представи се, кажи си името, може би някакво си и нещо интересно за себе си. Добре, казвам се Мирослав Василев, за всички тези, които не ме познават. Аз съм от Оряхово. И така, да. И преди 7-8 месеца съм дошъл в Германия. Добре. Също така, какви 3 думи биха използвали приятели да те опишат? Добър, милостив и почтен. Това са добри думи, добри качества. Благодаря. И да, ще се радваме да чуем твоята история. Точно, нека започнем. Как беше отношението ти към Бог като по-малък? Като по-малък знаех за Бог, бях чувал за Бог, но не познавах Бог. И като пораснах, Бог ме срещна. Исус Христос, по-точно. Чрез Него срещнах и Бог. И така. Добре. Като малък отиваше ли на църква, срещал ли си се с вярата или просто беше като някаква сила горе в небето, без лице, без характер? Много интересен въпрос ме зададе. Като по-малък, точно както каза ти, сега ме подсети, бях на 6 или 7 годинки, нещо такова. И си посещавах една църква в моето село, евангелийска беше, да подчертая. И там отивахме, се признавам, само за подаръците. Бяхме деца, даваха ни подаръци малки такива и изобщо гледахме подаръците, казвахме по някое друго стихотворение. И да, за подаръците отивах за Бог. Значи повече заради детското, нали? Да, моливи, химикали, тетрадки ни даваха, всякакви такива ученически неща. Добре, а кой те водеше там? Фамилията ти, баба ти, дядо ти? Сам си ходих с едни други приятели от улицата, така от кварталчето, което е. Добре, а беше ли на младежко там или само детско смисъл? Имаше и детско, имаше и младежко, имаше и възрастни хора. И така. И кога започна точно интересът ти към вярата или към Исус Христос тогава? Горе-долу на кои години? На тези години, в момента където съм, на 23 години. Okay. На тези години ми започна така вярата преди 8-9 месеца. Вау, това мога е да кажа. Доста скоро. Да, доста скоро е, но за това кратко време аз не мога да опиша и да кажа Бог колко много ме е променил. Нека винаги да е така, наистина. Никога не е прекалено късно да намериш вярата, да намериш Исус Христос. Се радвам, че ти си пример за това нещо, че и младите хора намират Исус Христос. Също така е един по-личен въпрос. Кой е бил първият човек, който си сещаш наистина да си мисля за него, той е наистина вярващ, той наистина уповава на Исус Христос? Първият човек, който помислих, че наистина вярва в Исус Христос и иска да познава Исус Христос, беше баща ми. Беше баща ми, той правеше доста евангелизации вкъщи у назе. И така, баща ми беше първият човек. Сигурно и той те научи да се молиш, или? Не ме е научил да се моля, но пък ми показа, че има Бог. Показа ми, че наистина един човек може да познава Бог.
Амен, амен. Нека винаги да има такъв човек в живота на младежите ни и на хората, които познаваме. Също така, какво се случи в сърцето ти, когато реши да следваш Исус Христос? Смисъл, какво беше преживяването? Борбата беше много голяма. Първоначално, като влезе в сърцето ми, след водното кръщение, говоря, тогава бях в една много трудна ситуация в Германия. Не мога да кажа, че съм бил сам, защото бях с Бог и с приятели. Но бях не толкова добре финансиран, не толкова добра заплатена работа, нямах кола, нямах транспорт, който да мога да започна по-хубава работа, по-добра работа. Имало и вечери, където съм лягал и гладен да спа. Бил съм много, така да кажа, не зле, а бил съм добре със здравето, но бях слабо финансиран като цяло. Както по принцип винаги има такъв момент в живота, да. И сърцето ми беше много така борба, дали да остана, да продължа да следвам Бог или да се прибера в България да започна да последвам. Но Бог беше ми казал, спомням си, всеки ден ми го казва това, че когато един човек е търпелив и продължава напред, а не се отказва, може да успее, независимо каквото и да е. Който вярва в него. Да, каквото и да е, всичко е възможно. Амин. Но чрез Бог. Иначе ти говореше за водното кръщение и също така, кога дойде в Германия, може би първо това ни отговори. Като дойдох в Германия, първоначално аз бях към православна църква, така да кажа, и бях кръстен от малък с кръщение в православна църква е съвсем по-различно от водното кръщение. По кой начин? Различното е това, че едно малко дете не може да знае какво прави. Не може да знае какво върши и какво му правят като цяло. А водното кръщение, за разлика от това от светското кръщение, как да го кажа, не знам как да го... Православното кръщение, да, извинявам се, нали? Е това, че там стария човек, който е бил в теб, той умира, той потъва в тази вода и се ражда нов човек, ражда се съвсем друг човек, но ние хората от начало това не го разбираме и чувстваме някакъв дискомфорт, чувстваме едно такова, че няма как това да поработи с теб, няма как това да те спаси, няма как това да те промени, но всъщност това наистина те променя, те спасява и ти дава увереност. Ако наистина се направи с вяра, е така. Да. Има хора, предполагам и ти имаш водно кръщение. Имам, да. Преди няколко години взех. Слава на Бога. Мисля, че има 4-5 години. Ти кога взе твоето? Моето го взех, както казах, преди 7 месеца. Не мога да кажа с точност, да, и точната дата, нали? А иначе, кога дойде в Германия? Кога се случи това? В Германия дойдох на 26 януари. Точно тази дата помня. Сутринта бях пристигнал. Ама тази година или не? Тази година, да. Тази година. Значи и ти почти 1 година вече направи, скоро. Да. Радваме се, че си с нас, че си тук в Германия. Благодаря, аз се радвам, да. Да, че Бог те пази. Мога да подчертая друго. В момента посещавам евангелийска църква и искам да кажа на зрителите, че Бог не е религия и никога не е бил, а Бог е избор и вечен живот. Амен. Това е вярно, наистина. В която и църква да сте, дали е евангелска, дали е православна, наистина най-важното е да вярвате в Исус Христос и за това, което наистина Той направи за нас, за че Той е умрял на кръста и е възкръснал, за да имаме вечен живот. Алелуя. И не в някакви традиции или религия, защото вяра без дела, според мен това е просто традиция. Но това да вярваш, наистина да се движиш по това нещо и да се молиш, може би малко по-често, това е истинската вяра и да знаеш, че Исус Христос наистина е твой най-добър приятел, на който можеш да разкажеш всичко. Така е. Нека да продължиме. Има ли промяна в тебе или в живота ти, откакто срещна Исус Христос? Да, слава на Бога, Бог е изпратил хора, пастори, приятели,
които нали, да помогнат по някакъв начин да се променя и да се изградя. Мога да кажа моите приятели от църквата, младежкото и нашите пастори, пастор Пепи и пастор Деси. Те винаги са ми помагали, така да кажа, когато съм бил объркан, когато съм имал въпроси и така нататък. Да си бил в трудност. И да съм бил в трудност, да. Но моят конкретен въпрос е какво точно се промени в себе си, смисъл, ако си пил алкохол преди, може би сега вече не се опияняваш толкова често или някакви такива неща, може би само дали си по-търпелив, откакто вярваш в Исус Христос, такива неща. Имаш ли някакви примери в живота ти? Така. Мога да призная, че наистина е много трудно да го призная това нещо, защото бях много объркан. Бях много объркан, когато ги правих тези неща. Сега ще ги кажа какви неща са били. Да, пиех алкохол, дали бира, дали уиски, дали водка, няма никакво значение. Не съм се прибирал вкъщи с доста дни, говоря преди в Германия, като съм бил в България, не се прибирах вкъщи. Излизах с хора, които пушат, които друсат, евентуално с каквито се движим хора, такива ставаме. Трябва наистина да подберем средата, защото това ни разказва играта като цяло. Важно е много компанията каква е, много е важно. И да, употребявал съм всякакви неща, бил съм на всякакви места, с всякакви хора, дали са били добри или лоши, не съм гледал съм мой интерес, но не на моите родители, на моите приятели или на някой, който наистина ме обича. А гледал съм само мой интерес и съм бил като цяло егоист към хората и към мен, да. Където ти беше яко, там оставаше. Да. Случвало се на всички нас, смятам. И да, случва се, когато ти харесва мястото, да останеш по-дълго, но наистина трябва и да се запитаме на Исус Христос, харесва ли му това място, харесват ли му тези хора? Да, той ни насъди, той плаче заедно с нас. Той заедно с нас се смее, той заедно с нас се радва, а той не е съдник. Много хора мислят, че ето Бог, нали казват, много хора съм виждал, казват, ето Бог му показа. Не, Бог се опитва да ти помага, но ти избираш дали искаш или не. Затова ние избираме. Също така смятам, че майка ти, баща ти, фамилията ти са усетили тази разлика в тебе? В смисъл, говорят ли с тебе по друг начин или казаха ли ти изобщо, че усещат разлика в тебе, откакто намери Исус Христос? Да, слава на Бога, че на тези години, които съм в момента, осъзнавам каква болка са имали моите родители. Това да не вярваш на собственото си дете може би е много тежко, много трудно, все пак още не съм родител, не мога да кажа, но предполагам. Това да не вярваш на своето дете, това да не разчиташ на своето дете е огромно зло. Много е тежко това нещо. Боли, да. И мога да кажа, че в момента и майка ми, и баща ми, и брат ми, мога да кажа, че ми вярват, че ми има доверие, че ми вярват. Когато кажа нещо, е така. А преди, когато казвах нещо, никой нищо, даже и майка и баща ми не вярваше. Сега с по-леко сърце говорят. Сега, да, абсолютно различно е. Радвам се за вас, наистина. Това е как Исус Христос променя животите не само на нашите младежи, а и на фамилията, на родителите им и просто как показва светлината си. И да, благодаря на Бог за това. Благодаря на Бог. Също така, може би, на какво те учи Бог в момента? В смисъл, може би на търпение или на нещо друго? На какво те учи? Да, ти позна на търпение, защото аз като дойдох в Германия, мислех, че нещата стават много бързо. Идваш, работиш и се оправиш, се прибираш. Не е така. Трябва да преминем през нещо, трябва да дадем от себе си, да се жертваме, не да правим само това, което искаме, а и това, което трябва, за да може, нали, Бог да ни опъти към по-хубав път. Защото Той се опитва, но ние когато, нали, не искаме, няма как да стане. И да, Бог ми учи на търпение. Наистина, това е най-важното нещо, на търпение. Така е, Бог ни дава избор и ние трябва да го вземем. Това е нашето решение. Да. Също така говорихме за промяната и моят въпрос е сега, какви бяха обстоятелствата, когато
се случи това ти да срещнеш Исус Христос? Помниш ли си, може би не точната дата, но точния ден, на който се е случило, може би точната песен, която ти докосна или... Мога да подчертая с това, че юни месец, на 5 юни, така, нали, говорим за обстоятелствата. Да. И как Бог, нали, ми показа, че наистина има Бог. Случи ми се едно много, така казано, тежко нещо. Чудо, като цяло. Работих в ДПД, това са пакети. Да. Ако, нали, знаеш тези пакети, където, нали, ДПД. Така. Точно тогава аз отнех предимство. И човека, който се блъснахме, който катастрофирахме, беше виновен и той, нали, не спази там. Случи се като цяло, голяма катастрофа беше. Аз бях с 60 км в час. Ние се ударихме с едно камионче. Двигателят целият ми влезе вътре в автомобила, този бус, който беше. Airbag-а излезе, нали, така лекичко ме удари, замаях се по едно време, но слава на Бога, това беше чудо. Аз нямах нито една дръскотина на себе си, така да кажеш, че съм се, нали, нещо е станало с мен, да. Абсолютно даже никаква кост, тъкан и тем подобни неща, ме е боляло нещо. Нищо не ме е боляло, нищо ми нямаше. Так му се едно се събудих от сън, така се чувствам. Слава на Бога, и това ме накара много да вярвам в това, че Бог съществува, защото аз бях объркан. И е нормално за един човек. Най-много на нашите години то си е трудно за човек, който е голям, е объркан. Съгласен съм с себе. Има Бог, но на нашите години наистина знам, че това е било трудно преживяване за тебе, но трябва да благодарим на Бог, че чрез това ти показа, че Той е жив и те пази. Да. И така, да, нека продължиме. Какво би казал на човек, който се чувства далеч от Бог? Може би като себе си, когато употребяваше алкохол и такива неща, какво би казал на такъв човек? Ще се обърна към камерите като цяло. Мога да ви кажа, че наистина Бог съществува, че наистина Бог е жив, че Бог е личност, че Бог е истина. Защото ние хората живеем в абсолютно една голяма лъжа и си мислим, че това е вечно, но не. Всичко това, което ви се случва, приятели, братя и сестри, е моментно и е лъжа. Единствената любов, единственото спасение, което може да е Бог. Това е единственото, което мога да кажа. Другото, което мога да кажа е, че Бог ще те намери рано или късно. Кога е кога. Той винаги чука на вратата, стига само ти да я отвориш и да му кажеш: влез, приемам те, като мой спасител. Амен, амен. Това е много хубаво, красиво нещо, което каза на зрителите ми. Благодаря ти за това. Благодаря и аз. Също така, може би, има ли още нещо, с което се бориш? Защото знаеме, че улекотавани или по-лесно ние, когато сме с Исус Христос, така казваме поне, защото, нали, сме свободни, ходиме по Неговия път, но знаеме също така, че дявола не седи мирно, когато на теб ти е добре. Така. И заради това моя въпрос е: има ли нещо, с което все още се бориш? Ние хората винаги имаме една борба в нас. Повечето голямата борба е да работим върху себе си, да се борим със себе си. С хората не е чак толкова трудно, отколкото със себе си. Пак казвам, моята борба е търпението. Ако съм търпелив, винаги знам, че ще успея. Но ако го нямаме това търпение, ние трудно ще успеем. Всеки един човек има борба в себе си, която винаги, нали, е трудно да се сбориш. Но мога да кажа, че Бог ще направи така на тебе да ти е лесно. И никога няма да ти даде по-тежка раница от тази, която не може да носиш. Така е, наистина, нали, в Библията пише, че всеки има кръст, който може да носи, и Бог не дава по-тежък от този, който може да носи. Амин. И вярвам, че даже когато стане прекалено трудно за нас, може би, Той ни носи на ръце. Амин. И да, вярвам, че скоро ще се прибориш с това нещо. И, нали, припомням, нашата борба не е срещу плът и кръв, а е в нашите мисли. Да, така е. Нали, мога да подчертая още на нещо. Това е, че понякога и на мен самия ми е трудно да свикна с
новият ми дух, така да го кажа, защото плътта все още влияе малко или много на духът ни. Да. Защото аз, как да го кажа, понякога така ми се излиза със съвсем други приятели, нали, които могат да ми повлияят зле. И ако не сме сигурни в себе си, по-добре да не излизаме с тези приятели. Понякога и на мене така ми се ходи на дискотека, ми се ходи на разни, нали, мероприятия и им подобни неща, но по по-различен начин. Но какво е важното? Важното е да направим компромис към Бог. Не, когато правим компромис към Него, Той ще направи 100 компромиса. Така е наистина, когато кажем не, днес няма да излизам с тези приятели, ще отида на църква, като пример. И това може да го промени само Бог. Ти не можеш това да го промениш. Така е наистина. Сърцето си иска това, което си иска, но вярваме, че духът трябва да преодолее това нещо. Да. Така, нека преминем тогава към някои по-леки въпроси и стигнем вече горе-долу към края. Има ли стих от Библията, който е специален за тебе? Да, има такъв стих и веднага се сетих за него. Той е Йоан 3 глава 16 стих. И Бог казва така: защото Бог възлюби толкова много света, че даде еднородния си син, за да не погине нито един от нас, а да живее един вечен живот. Амен, амен. И това означава, че ние само чрез Исус Христос, ако го приемем, можем да стигнем до Бог. Той е изпратен, за да прости нашите грехове, след като Адам отхапи от ябълката и пригреши, Бог го изпрати на земята. И така ние можем да простим този грях чрез Исус Христос, ако го приемем. И сме спасени. Да, този стих също е много важен за нас, християните, защото ни казва, че само Исус Христос е вратата към Бог и единствения път към вечен живот. Благодаря ти, че го спомена. Да, трудно ме наистина да представям Бог, защото за първи път го правя, нали? Много ме е трудно, казвам и на зрителите и на теб, мога да го споделя, че ме е трудно, защото наистина Бог ме промени. И когато говоря за Бог, на мене ми е трудно. Святия Дух, може би, е в мен и наистина ми е трудно да говоря за това. Но се осмелих и с силна вяра реших да говоря за това. Се радвам за това, много сме ти благодарни, че даже да е трудно, ти говориш за това нещо, но вярвам, че щом нещо е трудно, наистина е важно за тебе и че много обичаш да го правиш това нещо и заради това се притесняваш и искаш всичко да бъде перфектно. Разбирам го. И аз съм така, признавам. Да, имам още около 3 въпроса за тебе. Заповядай. Така, имаш ли любима християнска песен? Да, разбира се, те са много, но има една, която наистина доста време така ми остана любима и все още ми е любима. Чуйте сега мои чеда, се казва. Песента за хората, които слушат такива песни или да започнат да слушат такива песни, наистина, защото музиката много влияе на атмосферата като цяло и на човека. Който го интересува, може да потърси тази песен. Да. Вярвам, че ще я намерите. Точно така. И така, ако можеш да отидеш на кафе с някой герой в Библията, освен Исус Христос, защото това би било прекалено лесно, кой би избрал? Така, този въпрос е малко така... По-труден, да, добре, по-труден, така да е. Да, труден, наистина е труден, защото са много герои и всеки един герой е много важен в това, което се случва. За мен е този герой Давид. Давид, който победи великана. За мен винаги е бил най-големият герой. Да, точно така. С малко камъче. Точно така, да. Добре. Каква е твоята най-голяма молитва или нещо, което те развълнува напоследък? Да може и не да се говорим за това, може би. Най-голямата ми молитва е, че, както казах, за моето търпение. Бог да ми дава търпение и винаги съм се молил за това и Бог наистина ми показва, че мога да бъда търпелив. И това ме възбужда по много добър начин, да мога да продължа и да следвам Бог. Благодаря ти за искреността. Наистина, търпението е трудно нещо. Ще се молим всички заедно за тебе. Поканвам и зрителите да се молят за това нещо и просто да подкрепяме един друг. Точно. И един
последен, наистина последен въпрос. Няма никакво Скучно ли е да си младеж, който следва Христос? Напротив, не е скучно, даже е много весело и забавно. Аз го разбрах след като сме направили тук на тази църква, която посещавам. Аз младежка конференция имахме, мисля, преди колко време беше? Тази година беше, май да. месец, мисля. Много се забавлявахме, всеки един от нас имаше някаква дейност да прави. Един сервираше, другия готвеше, третия нещо друго какво прави. Не е скучно, напротив, много е весело, много е хубаво. Аз нямам търпение да стигне така, да стане петък или събота, да си дойда на младежко и да прекарам времето с брати и сестри в Исус Христос. Много е хубаво, може да го разберете след като приемете Исус Христос. Амин, и се надяваме наистина това да го разберете в най-скоро време, да имате прекрасно време, както и ние го имаме. Алелуя! И ти благодаря за това време, което ти отдели днес, Миро, и за отговорите, които ни даде. Мога да подчертая още нещо. Може ли да кажеш за нещо? Се. Така, искам да кажа за небесните езици. Така, отначало като дойдох, нали, и като чувах, че има такива езици небесни, аз помислех, че хората наистина не са добре, че хората наистина имат някакъв проблем. Не е смешно. Помислех, оплаших се, така да го кажа, но след като Бог ми покръсти мен в Святия Дух, и аз започнах да говоря на такива езици. Слава на Бога, това Бог да ти покръсти в Святия Дух, това е, Той избира кога и къде. Не колко да искаме, това няма как да се случи. Той избира. Така е, но не е нещо, от което да се плашиш или да е трудно, просто идва когато му е време. Амин. И така, нека да бъде слава на Бога и ви благодариме, че сте слушали днес. Благодаря на теб и на Бог и на целия екип. Амин. Амин. Слава на Бога. Стигнахте на края на видеото. Ако ви хареса видеото, лайквайте, абонирайте се и ударете камбанката.